И здравейте, хора! Аз съм Pitbull Extreme, както ме знаете. Искам да направя този клип, защото искам да ви съобщя, че имам вече 20 абонати и 477 показвания. Много ви благодаря, че сте се абонирали за моя канал и сте гледали моите клипове. Също така, след време може да направя и да си направя собствена страница, а не канал. Може би ще си направя и друг канал, защото в Pitbull Extreme нещо, като съм с друг канал и като търся Pitbull Extreme излизат питбули, кучета. То е много очевидно, защото Pitbull Extreme се превежда, извинете ме, екстремен питбул. Може да си направя нов канал и в него да кача всички мои клипове, дето съм ги качвал в Pitbull Extreme. Ако искате да е така, напишете долу в коментарите дали искате или не искате да спра да качвам клипове от Pitbull Extreme и да направя нов канал. Също така, моят приятел Zero, както го знаете, той каза, че отново ще започне да снима клипове, защото интернета му е тушил. А сега ще го намеря. Зарежда. Добре, не мога да го намеря. Отново ще опитам. Но не знам дали съм се абонирал за него. Интернетът ми не е толкова бърз, защото не е жичен. Моят интернет е безжичен. В момента съм от лаптопа и съм с така наречената флашка с интернет. Добре, стана някаква грешка. Сега ще го намеря. Също така съм качил и Happy Wheels епизод 1, мисля, че съм го качил. Първият ми клип на Happy Wheels беше за да разберете, че ще започна да снимам клипове на Happy Wheels. А сега ще се опитам да намеря Zero. Добре, сигурно няма да заради. Както и да е. Аз вече ви казах, че Zero ще започне да снима отново клипове. Ако искате да следите него, не правя реклами, просто ако искате абонирайте се за неговия канал. Извинете ме, днес много греша, защото преди малко изпих енергийна напитка. Сега мисля след малко да спра този клип. Намерих Zero Power, но не намирам Zero. Ще погледна Zero Power. Ето го и Zero Power. Да снимам клипове.
Има доста клипове. Има 21 абонати. Описанието му е армията Zero. Добре, хора, вече ви съобщих какво имам да съобщавам. Ако ви е харесал този клип, в който в момента казвам, че съм събрал 447 показвания и 20 абонати. Отново благодаря ви. Ако искате да ме следите, абонирайте се за моят канал. Ако искате да гледате моите клипове, или ги харесайте, или ги лайквайте. Да, ето го, Happy Wheels епизод 1. Имам два клипа на Happy Wheels. Първия, сега още ви казвам, че първия беше за да ви го съобща и да играя малко. А вторият е, вече започвам да играя на Happy Wheels с епизоди. Това беше от мен Pitbull Extreme. Също така до някъде и Zero участваше неговият канал в този клип. До скоро от мен.